Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Не знам дали си спомняте онзи мод, който на всеки 30 секунди ни дава случайен ефект. Ами днес съм свалил един нов, който буквално излезе преди няколко дни. Не сменя нещата на 30 секунди, а като цяло, изобщо като влезем в GTA, както виждате в момента пуфите са розови или лилави. Нещо между двете. Когато влезем в играта, абсолютно всичко ще бъде променено. И какво имам предвид под това? Цвят, трафик, мисии, кътсцени, NPC-тата по време на кътсцените, оръжия, коли и така нататък. Като тук не ни ги сменя на 30 секунди, а просто са сменени веднъж. Но по това, което видях, е много добре направено. Така че бих желал днес да го тествам него и най-вероятно идеята, която ми хрумна, е освен да ползвам онзи мод за 30 секунди, да го комбинирам с този тук. Като днес обаче съм само с единия, за да видя как ще се справим. Разбира се, вие ако искате още такива клипове, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Съвсем скоро, на 1 септември, започвам отново с стримовете във Facebook страницата ми, така че бъдете готови. Освен това, в момента качвам там видеа, ако желаете, може да отидете и да ги гледате. Така, първото нещо, което виждам, че е променено, са цветовете по играта. Второто, което бъгна от предния път, скина на Майкъл, което ме дразни и не мога да го оправя, защото се запази така. Чакайте да избера някой по-нормален. Освен това, изключвам си камерата за секунда, за да видите кръвта каква ми е. Някаква жълтеникава и бронежилетката ми е разделена на две, което нямам идея какво трябва да значи. Нека излезем от тук и... Времето е някакво зеленясало, майко мила. Чувам самолети наоколо. О, аз забравих, че съм си свалил мода за ръчно контролиране на скоростта кутия и така нататък. И в момента без влани педали нямам идея защо не ми позволява да превключа скорост. Нека го изключим. На автоматичен да си карам. Олеле майко. Абе, взривяват се някакви неща. О, погледнете какво намерих на улицата. Искам го. Ще минавам мисията с това. Топ. Добре. С това не мога да се кача върху бордюра. Има самолети, майко мила. Коя мисия мога да захвана? Някакво Б. Еми добре. Отиваме нататъка. Я моля да мина под това. Охо, супер. Мале, ма тези работят бе. Ще ме убият. Оле, това се взриви всеки момент. Мале, какво се случва в този град? Абасково се запътих към това Б, обаче се замислих нещо. Към мода е включен и разбърквател на мисиите. И така няма да ги карам подред. Което ще бъде, нали, малко шит, защото ми се искаше да си карам нещата поред, ако не всичко останало. Така че ще рестартирам мода, за да го изключа това нещо. Окей, всъщност това Б си го имаше и преди, така че пак ще се запътим към него. Този път маркерът ми е син. А колата е... Не знаех, че има колани. А, сега пък изведнъж сняг заваля. Мале, какво време е... Погледнете слънцето! Оле, този самолет излита. Някакво ли лаво човече ми свети? А, обират го! Обраха този невиден гражданин! Чакайте да му върна нещата. Портфела? Стой, невинен гражданин, но заповядай! А, така! Виж, че съм добър! Тай ми 200 долара бакшиш! А можех да задържа всичко. Майко мила, ама и трафикът е адски засилен. Абе, тая мисия къде изчезна? Ха! Абе, нали бях го изключил той? Те мисиите изчезнаха. Майко мила, какъв трол. Чакайте, превключих се към Франклин и съм този случайен човек.
поне мисията ми е тук. Изобщо ще мога ли да направя мисия с този мод? Ахахахаха! Защо имам подводница в къщата? Майко мила! Добре, започваме мисията. Какво се случва тука, бе? I don't wanna know. Franklin! What the fuck? I mean, what the hell going on here? Wait a minute, Franklin, what are you doing here? I live here. This half my house too. So you say? Когато мъжът е със женски глас. Окей. Чудно. Идват и още хора. Когато бял човек каже на черен понзи начин. Абе, на този какво му стърчи от ребрата? На Франклин малко са му скъсани дрехите. Съвсем мъничко. Ау, как му го каза? Сега ще се обърни, ще го смачкам той, защото ме дразни. Я, тръгна си, але, този е прободен. Сега вампир са го проболи с кол в сърцето. Ай, добре. А така. Айде. Папа. Ще стане боя. Айде бе, много ли ми се дъхаш? И пак го каза. Давай! Франклин! Ги се! Този ги нахъсва. А, бизнес. Добре да е. Я да видим. Тази кола обаче е двуместна. И сега? Трябва ни кола с повече седалки. Джип! Стой! Подгоним полиция. Чудесно. Поне си намерих кола. Дай да се скрия в някоя уличка. Оле, звездите са сини. Интересно. Добре, продължаваме. Ау, това може да се взриви. Така, слизайте, слизайте, че отиваме на война, като гледам. Да, знаем какво е, може да не ме учите. Благодаря. Пистолет, каква е пистолет, бе? Кво стана? Нямал съм достатъчно пари. Ха! Хубава работа. Аз нали изгубих всичките пари миналия път. Няма да читвам. Какво пише да взема? Погледнете чука какво е, някаква кутия. Фенерче трябва да взема. За шотгъна, който дори не знам кой е. Добре, мисля, че съм готов. Този е потънал под земята. Добре, стана работа. Какво е станало с колата ми? Моля? Чудесно. Пак нямаме кола. Слизай, бързо! Леле, той извади оръжие! Ей, сега стана лошо. Когато случайно NPC-те извади оръжие. Майко мила, ненормалник.
Така, ето тук някъде. Добре. Влизаме и влизаме. Помпата с фенерчето. Идвате ли, приятели? Само единия. Другия къде? Никой не знае. А, изведнъж влизаме съвсем други хора. Чакай, майко. Какво става тук? Тя двамата са еднакви. What? Everything cool? Hold on, man. What the fuck, man? You was just kidnapping this. Oh, come on, dog. Mola. D my just got out crossing lines. Did some time with some of your folks. Hey, look, look, look. This ain't за първи път виждам близнаци в GTA. What the fuck this trick talking about, man? А, коста. Айде, сега ще стане боя. И колата ни пак я няма. Кой съм аз сега от всички? Олеле, олеле, той застреля брат си. Замина близнака му. То там се разхожда без оръжие. Някой с базука! Убийте го! Майко, ненормалник ще стреля в една стая с базука. Психопат! Тая помпа защо стреля като калашник, бре? Моля. What? Аз се чудя кое му е странното. И той е с баз... Не, какво си ти, бе? Айде! Имаш и кученце, чай да преключа на това. Ще ми е по-удобно. Защо някой говори с женски... глас? Опа, аз съжалявам, не знам дали то трябваше да го убивам. Ръжби! Ай, приятели. Един долу. Втори. Леле, пак някой такова. Чайте, че тук са повече изродите. Пак и не ги виждам. Той го убих на сляпо. Този огън трябва ли да го има? Нямам никаква представа. Ето го. Ау! То пич, какво е, да не е мишка, бе? What? Тука ми пише, че има някакъв. Моля? И то е верно, май мишка. Някъде имаше хелт барове. Тя съм на малко. Така, тук изглежда чисто. А то се хилнах. Ам, вратата е заключена. И сега? А, аз съм на другата посока, бе. Насам, колеги! Или поне така си мисля, че съм насам. Айде, заминах. Добре де, ама те сега стоят, защото ми показва, че тук има някой. Еми имаме една единствена идея. А, оправихме го. Ме подгониха три звезди, как така по време на мисля три звезди. Давайте, давайте напред. Ам. А то хеликоптер наш ли бе? Не знам. Взривих го. Трябва да се измъкнем от тука. С какво? Нямаме превозно средство. Ти се не види. То не мога да го застрелям. Аз изобщо трябва ли да го стрелям? Май не.
Нямам идея какво се случва тук. Не знам това от играта ли е, не е ли от играта. Здравей, ще ме вземеш ли? Айто, там те прескачат. Ууу, хеликоптер. Добре, супер. Трябва да се измъкнем от полицията. Ааа, лошо. Когато полицаите идват с такива коли, те дори не са полицаи. 4 местна кола ни трябва. Този буклук не е 4 местен. Нямам думи! Играта ме трова повече от преди дори. Този пък е полицай. Това 4 местно ли е? 4 местно! Спри, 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 спри! Качвайте се бързо! Не мога да повярвам. Каква ненормална мисия. Мале, каква нощ, само погледнете. Може би тези неща би ги изключил. Говоря за времето и бих оставил само тези за вътре в играта. И то не всички. Айде, готови сме. Не мога да повярвам. И в момента нямам идея кои бяха хората с мен. Единият мисля, че беше Майкъл или пък не. Нямам идея. Все пак успяхме да мине мисията, надявам се и клипа да ви е харесал. Ако е така, искате още подобни епизоди, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.